представителите на земеделските организации, които се събраха вчера, за да изчистят техническите детайли по това споразумение, което днес трябва да подпишат. Срещата между тях идва на фона на разнобоя между организациите в сектора и разменените обвинения за преследване на политически цели. Още обаче по темата, като обобщение от новините, ще видим сега от Георги Карамфилов. Часове преди подписването на споразумението между властта и земеделците от Българската аграрна камара потвърдиха, че техническите детайли в него са почти изчистени. Той тавана си е ясен и е изписан в самата тройна модулация по поставките. Най-много стопанство, най-много казвам стопанство, каквото и колкото и голямо да е, може да вземе 50 000 лева, 55. От Аграрната камара днес се разграничиха от колегите си земеделци, които замразиха участието си в нея. Продължават и с протестите и искат оставката на ресорния министър Кирил Вътев. Замразявала членство. Аз такова нещо замразяване. То не е фризер да се замразява и да се отмразява или микроволнова печка. Затова, че се разграничаваме от действията на господин Джиков, защото виждаме политически амбиции и някакви... Не знам, виждам, че е въседнато от... политическа сила в момента. Коя? Еми ще видите по границата, кой е блокира. За Възраждане ли говорите? За какво говорим? Потърсени за коментар пред Нова, от Възраждане предпочетоха да се пошегуват с сходството в имената на председателя на Българската аграрна камара и лидера на партията си. И двамата носещи името Костадин Костадинов. Като обясниха, че щом Костадин Костадинов го казва, няма как да се разграничат от думите му. Коментар по темата за недоволството на аграрния сектор дойде и от държавният глава. Избухналите протести навсякъде в Европа показват, че Европейският съюз се разминава като амбиции и възможности за разрешаване на този проблем. И ако Европа иска да гарантира своята продоволствена сигурност и своята конкурентна способност, тя трябва да се вслушва в гласа на земеделските стопани и да предприема мерки на време. Подписването на споразумението се очаква да се случи утре. А сега Антон Чавдаров е в Кюстендил, където се очаква днес земеделските производители да кажат каква е тяхната позиция по отношение на всичко това, което си казаха. Именно производителите заедно с властта, пресечната точка, подготвеното споразумение и очакваното подписване днес на това споразумение. Тони, здравей! Здравейте! След 10 часа се очаква да бъде организирана блокадата тук на пътя за Гюешево. Тя ще бъде при отбивката за село Слокошница, така че трафикът за границата с Северна Македония ще бъде блокиран. Добро утро казвам на всички, които са тук. Многократно ще се увеличат те след час. Започваме първо с темата, която бе засегната в студиото и преди малко. Има ли политическа сила, която подклажда протестите ви, така че да продължават? Не, категорично не. Ние не сме членували в партия, която да застава зад нас. Това са искания на дребните земеделски производители. Защо продължават дребните земеделски производители да протестират? Обяснихте ни преди малко, преди включването, кой протестира и кой спря да протестира. Накратко, структурата на земеделието в България има около 60 000 земеделски производители. Тия, които спряха да протестират, са не повече от 1000 човека. Които... Кои са те? Големи зърнопроизводители с по няколко стотин хиляди декара, има производители с по 1 милион декара. Нали разбирате, че с 1 милион декара, като му дадат 10 лева субсидия, са 10 милиона. А на 200 декара, като ни дадат по 10 лева субсидия, не може да си платиме горивото и осигуровките. А каква трябва да е за вас субсидията и ако тя стане така поносима за вас, няма ли да стане пък твърде висока вече за тези с милионите декара? Значи, тук... Или трябва да се разделят нещата? Това е идеята. Основен проблем в българското земеделие от 2007 година насам е, че не направиха адекватно разпределение на средствата. Дребните производители да взимат пропорционално повече от едрите. Нали, никой не казва да се ограничи за едрите и те имат разходи. Нали, но пропорционално, за да има... прилична себестойност на продукцията, за да не се получава изкривяване на конкуренцията, е необходимо да има диференцирана ставка, която да бъде трайно заложена във времето, а не за единични подпомагания, както в момента се опитват да го направят. 12 искания имате в момента. Всичките ли искат да си спомнете, кои са най-важните от тях, без които протестите няма да спомнят? Принципно, държиме на всички си искания. Ние много добре разбираме, че няма как да стане от днеска за утре. Така един от най-наболелите въпроси е, да кажем, да изтеглят малко, поне един месец напред, субсидията от индикативните графици, че субсидии, които трябваше да са
изплатени края на декември, в момента все още ги няма. И в графика са заложени като края на март, началото на април. До тогава ние какво ще правим? Някой би ли могъл да живее без заплата, да кажем 4 месеца? При положение, че това не е само за лични разходи, а инвестирани в пролетници, наторяване на есеници. Как да се справят хората, които са по-дребни? Фирмите съответно не дават на отложено, след като виждат какво се случва в сектора. И така. Преди малко много практично заговорихме тук за сроковете, за оране. Изобщо как стои там вашето недоволство? И ние работим в планински и полупланински район, както виждате около нас. И сега сме принудени, има такава забрана до 10 или 15 февруари. Имаме забрана да обработваме земята до време. В момента виждате, че падна дъжд, който, да кажем, едно от 10 дена няма да ни позволи да влезем в нивите и да обработваме. Ако се случи пролета да бъде дъждовна, както беше миналата година, ние реално, за да спазим и тези изисквания, ще ни пропадне цялата пролетна кампания. Плюс това, това е противоречие на всекви изисквания и учебници по земеделие, където си има определени срокове, през които земята трябва да се обработи, за да очакваш някакъв приличен добив. Искате тези забрани да паднат ли? Еми, да се съобразят, може би да има някакво райониране, ако се налага от Брюксел такова нещо, но не може да сравнявате нашия район, да кажем, с Добруджа или с Тракия. Ние тук сме съвсем различни с условията. А те важат както за нас, така важат и за, да кажем, един производител, който се намира в Пловдивския регион, където климатичните условия са коренно различни. За облекчаване на условията говорихте, за черешопроизводителите споменахте. Значи, при черешопроизводителите има такива изисквания, все едно превозват петролни продукти или оръжие. Трябва преди да откараш продукцията до търговеца, да заявиш кой ще я превозва, номера регистрационния на автомобил, който ще вози, водача и докъде ще се превози. И може би и почвен анализ също се изисква от градината и анализ от продукцията. На какво сте готови от тук насетне? Как ще продължи, как днес ще премине протеста? Ние сме готови да стоим на пътя, докато не бъдат изпълнени нашите искания. Ние имаме тия въпроси 12 точки, ето ги дъвчаме вече втора седмица. И това е което искаме ние. Просто облекчение и разбирателство искаме. Нищо повече. Всичките 12 точки ли? Това да уточним. Да. Желаете. Всичките 12 Всички. Точки. Като те, реално от тези 12 точки са една точка и половина са почти изпълнени. Оттам на там другото нищо не е изпълнено. До момента точка и половина от 12. Да. Това са документи някакви? Да, точно това са декларации. Това са точките. Добре. Точките. Ами и още нещо да уточним. Разговаряхте преди малко за граничен пункт Кулата. Кога ще бъде блокиран той? Сряда чакаме да направя координация с колегите от Гърция, за да може да се затвори не само Кулата и Елинен Ексохи, за да може от гръцка страна и от наша страна да бъде затворено, защото проблемите и в Гърция, и при нас явно... В сряда това ще се случи. Най-вероятно в сряда или в четвъртък. Чакаме да се разбереме. Добре, благодаря ви. Протестът хич не изглежда затихващ. Виждате, чухте исканията на хората, които след малко ще затворят пътя за Гюешево. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Ще проследим протестните акции на земеделските производители в новините. Паралелно с това очакваме да видим дали това споразумение, което до вчера вечерта земеделските производители заедно с властта изчистваха от технически неуредици, ще бъде подписано през днешния ден. Останете с нас.